На толкова много места си пътувала, живяла си, знам, в Шотландия и в Съединените щати, макар и за кратко. Да. Покрай всички тези пътешествия и виждайки различен свят, не си ли намерила някое друго свое място, в което да искаш да се установиш? Много исках да се установя някъде другаде преди. Много бягах и много исках да живея в Америка много. Някаква американска мечта следвах така сляпо, която, нали, мечтата за успеха, която уж не може да се постигне в България. Исках да живея в Англия, исках да живея в Австралия. Но след... Когато живях всъщност в Америка, видях много хора, които са примерно на 35-40 години и които... Те бяха вече мигранти от 25 годишна възраст и бяха дали тези 10 години от живота си в управление на документи, в притеснения, в това, че те не могат да се върнат в България, си видят родителите, които вече са възрастни. Говориш за нелегални мигранти. Да, ами те повечето, сега истината да си кажем, повечето са такива, които, нали, отиват там, примерно стават след студентски бригади или така нататък. И видях много тъжни истории с хората, как се борят и как живота им минава в това, че, нали, ако имаш сега някаква работа или нещо, наистина да отидеш там или някаква идея да го правиш, обаче като си объркан млад човек, който не знае какво да прави, не винаги това е варианта. За някое, аз имам много познати, за които това беше варианта и които намериха себе си и успяха. Може би аз щях да успея, но... Не по този начин. Прецених, че България има страшно много потенциал и аз мога да направя много неща тук и искам да се развивам тук. И искам... Понеже знам какви богатства има страната като туристическа дестинация, искам да се развие туризма, защото знам, че имаме всички качества да го направим. Прекрасно е това. Да. Знам, че колекционираш географски карти. Да. Как се запали по това и коя е най-старата географска карта, която притежаваш? Запалих се... Правихме един преход в планината с родителите ми, като баща ми винаги дава някакви награди за първия, който стигне, примерно, който мине маршрута или първия, който направи ели си какво. И аз бях първата, която стигнах до края на маршрута. Бяхме в Пирин. Не съм сигурна. Точно беше много давна. И той ми даде една карта, един атлас, такъв като книжка на България. И това беше реално първата карта, която аз имам. И много я гледах. Много ми беше интересно. Пътя... Въобще не знам защо имам толкова много ме приличат картите, но след това започнах да ги събирам. От всякъде, където хора имам карти. Най-старата е от... от 57-ма ли, ако не се лъжа, от Шри-Ланка, която още така Цейлон. Имам от Индия, от Камбоджа. Те са стари, те са на руски, тези старите, които са. Купувала съм ги от разни антикварни магазини. Да. Друго интересно за теб е, че си веган от 13 години. Вегетарианец. Пескетарианец. Той има сега друг термин. Няма риба. Не ги разбирам аз много, да. Ама въпреки всичко, когато правиш планински преходи, знам, че много обичаш. Как оцеляваш без животинска храна и как... не знам, как се храниш по време на пътувания? Ами... За да имаш енергия, все пак да покоряваш. Знам, че на Хималаите си била... Не, на Хималаите не съм не била. Не си ли? Не. Понеже четох нещо в твоя блог. Не, имам Явор Найденов. Mm-hmm. Той е момчето, който беше в Хималаите. Сега организираме 2016-та. Той пише пътеписи за неговото пътуване до Хималаите. Те бяха една българска група. Много интересно. Има малко проблеми с храненето, като държави, където, например, много се яде месо. В Сърбия има много големи проблеми. Там, но как, правим се някак. Просто това е едното нещо, за което не мога да пиша. Аз не мога да пиша за храна, понеже съм злояда и не мога да оценя изцяло. Да. Но, примерно, азиатските страни, Индия, Шри-Ланка, там където бях, те са вегетариански страни. В смисъл, много рядко се яде месо, там където, нали, е по-топло. Имат много вегетариански ястия. Лещи по страшно много начини направени, като десерти и разни всякакви
Нещо. Случвало ли ти се по време на пътуване да се изгубиш и как тръгваш на път? С ясно направен план какво, къде, как и кога ще посетиш? Или вече на място се ориентираш, говориш с местните и тогава решаваш? Ами и двата случая, зависи какъв е, каква е целта на пътуването. Но в повечето случаи гледам да си направя примерно един основен план, по който пътувам. Като знам, аз започвам от тук, трябва да стигна тук. Но по пътя, нали, от точка А до точка Б, може сега да се кривне вляво вдясно, няма проблем. Случи се един път, бяхме в Мароко с приятели, бяхме на сърф там. И се случи така, че ние бяхме една група хора, които отидохме по-рано. След това дойде едно момче, което дойде по-късно. И се получи, че един ден някак си се загуби. И трябваше... Щяхме да си изтървем самолета за малко, понеже загубихме представа за времето. Бяхме много време там. Бяхме 7 дни или 8. И понеже ежедневието ни хвана, каране на сърф, разглеждане, хапване, ни бяхме на почивка общо взето. И така щяхме да си изтървем самолета за малко. Иначе съм се губила... Постоянно се губя. Всъщност, аз много обичам да се губя. Обичаш, така откриваш нови непознати места. Понеже аз съм от Варна, в София, като се преместих преди 9 години, и нищо не знаех. Нямах никаква идея, нямах кое къде се намира. И хващах си нещо, което дойде на спирката, трамвай и тролей. И отивах някъде в някой квартал и се губих. След това намирах пътя до вкъщи, използвах карти и така. И научих града за отрицателно време. И транспортната мрежа. Имаме зрител на телефона да го чуем. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Добър ден! Казвам се Румен Иванов от София. Много ме заинтригува казаното от госпожата. Да, чуваме ви. Да, моя въпрос е следния, ще бъда кратък. Няма ли възможност при тези пътувания... Така, при тези пътувания предварително в съответната страна или държава да се установи връзка с такава младежка организация или свободна организация, не, която подкрепя тия пътувания. Нещо като свободно къмпингуване, като едно братство, да кажем, в световен мащаб. Добре, благодарим много. Благодаря за въпроса. Ами има, да. Почти всеки път, когато пътувам напоследък, се опитвам да правя връзки, понеже се опитвам да съчетая работата, полезното с приятното, нали, не само да пътувам за удоволствие, и да пиша за това. И винаги, когато пътувам, се опитвам да намеря връзка с точно такива организации, които първо да ми дадат съвети за това, кое да посетя, защото, нали, аз не съм наясно кое... кои места трябва да посетя в една държава. И имам много приятели от страни, примерно от Сърбия, така направих връзка с едни хора. Те са организации, които правят... А как ги търсиш? Как ги намираш? Ами интернет. Въобще е в интернет. Добре. Понеже има много блогъри, много хора, които пишат, и просто когато потърсиш малко и се намира. Пишеш съответната страна и туристическа информация на съответния език и така попадаш на тези блогове. Да. Добре, много ти благодаря. Пожелавам ти още много хубави пътувания, да идваш да разказваш за тях. Страхотно благодаря. И винаги да пазиш слънцето в очите и този план, когато разказваш за пътешествията. Адриана Василкова, която е блогър и пътешественик и ни е разказал за много интересни пътувания.